мислите ли, че една точка е достатъчна? Ние не се, но чак нашата цел не е, да, не е равенство. Ние искаме да излезем с победа от, от тази среща, заради това, че да не, да не гледаме как ще завършат другите срещи. Нашата цел е победа и да продължим напред. Казахте, че не ви е достатъчно равенството, не е достатъчно. Мислите ли малко да почине отбора преди срещата в, в уикенда? На този етап утрешната среща е най-важна за нас. Нашата цел, както казах по-рано, е да, да излезем с победа и да продължим напред. Ние за, за лигата се подготвяме още от преди. Надявам се утре вече да започнем да обираме плодовете от тази подготовка. Разбира се, в неделя срещата също е важна, но на този етап срещата утре, победата от тази среща ще бъде най-важна за нас. Мога да ви кажа, че в момента отборът ни е на, така, на най-хубавото място, което сме може да очакваме. Но въпреки това имаме едни проблеми, които изживяваме в УЕФА. Това са проблемите с контузиите. Отделно от това имаме проблеми с нерегистрирани наши футболисти. Но въпреки това аз съм в постоянен контакт с управата на отбора. Постоянно им предлагаме нови решения за излизането от тези тежки моменти от тази криза. Надявам се, че с помощта на феновете наши ще продължим напред. Първо искам да ви кажа, че ние много добре познаваме, следим развитието на ЦСКА като наш съперник. Имаме представи като отбори, като след първата среща в Истанбул. Беше, мога да ви кажа честно, че тази среща беше много тежка за нас, много трудна. 90 минути доста така труд видяхме. Въпреки това успяхме да вкараме един гол. За тези 3 месеца от тази среща предполагам, че няма голямо развитие в, като отбор в ЦСКА. Надявам се утре да победим, но въпреки това си мисля, че ЦСКА също ще излезе за победа, защото при евентуална победа също има шансове да продължи. Но нашата цел, както казах, е победа.